приятели! Здравейте, приятели! Днес като ще клип ще играем на тази игра, те пише Stick Ops. И на тази пише Fun Fun. Но основно с английски така 50-50. Първо ще играем една игра на Stick и после на той с умния човек. Не човек, там не е нищо. Който иска името на играта, там пише. Значи хора, виж сега какво ще направим. Тук играме една игра с отбори и минаваме един път да играем на онази игра и после ще бием големия бос, който вие видяхте сигурно на екрана ви, като видяхте клипчето. Но първо естествено избирам този мап, защото съм най-лесния. Не точно най-лесен, няма много места къде да ходиш. И този мап даже ми е любимия. Така, давайте момчета. Опа. Аха, ти ме не стреляш. Как му уби, бе? Рестарт, бързо. Как така ще му убият, бе? Какво става тук, вече? Там ли се събрани, бе? Там ли се събрани, бе? Що си тук събрани, бе? Айде, един за един ще умирате, бе. Може да сме равни, ама ще загубите, бе. Битката е наша, мишки с мишките им. Аре, ще не мога видя. Че го пращам горе, бе? А не умре. Че го съкриш? Опа, някой зад мене. Умирай, ма. Опа, минус. Един. Минус. Няма да имам патрони. Ако става минута. 30 секунди. Там какво правиш, ма? Нокаут. Нокаут. Между другото, само един път умрях. Пък да видим, аз ако е място, ще съм отпреди, отстрани. Защо тук само ми идвате, бе? Вие нормални ли сте, бе? Защо му скача? Фай! Хора, тук за първ път идвам. Даже и не знам къде отивам. Бе, хора, аз тук ще ги димна, бе. Какво правиш тук? Чай да се заредя патронче и умирате. И сега ми бият хората, бе. Патрони заради вас, да има. Що умирате, бе? Що умирате колко на колко сме, бе? Бе! Колко на колко сме, бе? Колко на колко сме, питам, бе? Патроните бе заради вас си отидаха, бе. Ти. И ти ще умираш. Забрави да живееш. Патрониняк. Почва с пистолета. Бам. Ти, 5, 4. Айде, 2 кила веднага. Победа 40 на 20. Yes! На първо място. Юху. Плюс кусор пари. Избрам и това се са. Всичко избрам. Махам. И това беше. После ще имам друго. Сега у нас игра да имаме едно хубаво. Как за 4 минути беше играта? То сигурно пише 5 за това. Хора, чувате ли някакъв гаден звук? Да, може. Но искам да ви покажа едно нещо.
Ау! Ала! Който го чу, който без слушалки, жалко. Значи тук рекорда ми хора на тази игра е 50. Нали минаваме и такива 50 работи. Тук ще имам 3 опита. Бъде се готово. Тук определено с пръст. 20! Един приятел рекорд му беше 80. 30! Мрия! Опа, реклама. Хора, рекламата беше толкова стъпа, че нещо като блокбаст смесено с Тетрис. Тетрис се беше. Ако който не знае кой е Тетрис, или така се казваше, обаче не помня, е една игра, дето сториш пак блокчета, ама едно върху друго. И трябва да правиш някакви работи, че да се чупят. Добре, добре съм, 20. Не, бе! И последния път, хора. Почваме. Не, защо реклама? Хора, гледайте сега на тази реклама, как ще ги цепя всички. Минус. С тебе нов едно ли ще правим? Къде се буташ? Айде, първо. Яха-ха. Айде, аз му вече. Прям. Последен път. Кога? Почвам на 25 ли, бе? Нищо не разбрах. Мога да умра за тия 25 секунди, нали? Да. Или? Май нищо не разбрах. Нищо беше. Имам 6%. 3 часа. О, майко. Нищо не направя. Ще съм да убием големия бос. Да видим какво ще направим. Така. Другото клипче, втора част, като направиш с другото чудовище, което има бък там. Буквално мога да кимпя винаги. Давай, трябва да падна тук. Yes, бе! Ще се върна след малко. Хора, ако мога да правя нещо възможно тук, то само е това. Вие тирате музика, тират ли? Вие, ако те страте музика, тират. Аз направо не му пероха. Вие, те не музика, тират. Айде! Обаче после хора ще слаза. Мога ли да слаза? Май ще мога. Ще изтръгваме за някаква работа. Значи като само напред не мога. Ти отмрял ставаш, умръже. Бап. 10, 9, 7. Карлитоза, мухъл. Мухловце. Добре, бе. Големия бос. Що не съм видяла? О, не. Чече хора. Слизам. Вего! То си по-голям, бе! То си друг?
Бах, стъпедите. Скъде да се фърлям, бе? Айде, давай. Ще прави кил мил. Няма такива начин. Ще умра. То звук трудно да бяга, ще го разкатая. Там стои. Хора, естествено, че няма го без, затова това беше клипа. Бъдете живи, здрави и това от мен. Чао!